В днешно време финансовата грамотност е необходимост. Тя дава на всеки човек способността да управлява парите си по-осъзнато, от ежедневните банкови операции до по-сложните инвестиции, банкови услуги. Банките са гръбнакът на финансовата система. Те предлагат депозитни сметки, сигурно място за спестявания с лихва, спестовни сметки, повече ликвидност и лесен достъп до средства. Инструменти за лично финансово управление, проследяване на приходи, разходи и бюджетиране. Банкови карти, дебитни и кредитни, които улесняват плащанията, покупките и онлайн разплащанията. Кредити и кредитна оценка. Кредитите са средство за финансиране на лични и бизнес нужди. Те се делят на потребителски кредити, ипотечни кредити за жилище, автомобилни кредити, бизнес заеми за разширяване на предприятия. Ключова роля има кредитният рейтинг. Той отразява историята на плащанията и финансовата дисциплина. Висок рейтинг води до по-голям шанс за одобрение и по-ниски лихви. Нисък рейтинг води до отказ или по-висока цена на кредита. Лихви и разходи. Всеки заем има цена, която зависи от лихвения процент, определя допълнителната сума, която връщате. Срока на кредита. По-дълъг срок означава по-ниски месечни вноски, но по-голям общ разход. Размер на кредита. Колкото по-голям е заемът, толкова повече лихви се натрупват. Потребителските кредити обикновено са по-скъпи, а ипотечните – по-достъпни. Сравнението между банките е задължително за избор на най-изгодно финансиране. Банкова сигурност. С нарастването на онлайн транзакциите, сигурността е приоритет. Използват се криптиране, двуфакторна автентикация, съвременни протоколи срещу измами. Това предпазва клиентите от кражби на данни и неоторизиран достъп. Регулации. Банките са под строг надзор на регулаторни органи. Целта е защита на потребителите, прозрачност на операциите, борба с прането на пари и финансови измами, укрепване на доверието в системата, управление на риска и застраховане. Кредитният риск е вероятността заемателят да не може да изплати задълженията си. Затова банките преценяват доходи, стабилност и история. Застраховките също са част от финансовата защита. Здравни, имуществени, автомобилни. Те намаляват риска от големи загуби при непредвидени събития. Инвестиции. За бъдеща финансова стабилност банките и финансовите институции предлагат акции, участие в компании и потенциал за висока доходност. Облигации, фиксиран доход и по-нисък риск. Фондове, професионално управление и диверсификация. Пенсионни планове осигуряват средства и данъчни облекчения след края на кариерата. Заключение. Банковата и кредитната система е основа на съвременната икономика. Тя предоставя сигурност, достъп до капитал, възможности за заеми и път към инвестиции. Познаването й е ключ към личната финансова стабилност. Благодарим ви, че бяхте с нас до края на видеото. Ако искате още ценни уроци и анализи, абонирайте се за канала и оставете по един лайк. Това ни помага да създаваме още по-стойностни материали за вас.